Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как правя моят хляб с лимец. В купата на миксера наливам 400 грама вода и към нея ще добавя един квас, който съм подготвил от вечерта, като съм смесил 50 грама квас, 150 грама брашно и 150 грама вода. На сутринта тази смес е станала свеж и активен квас, подходящ за замесване на нашия хляб. В купата на миксера смесваме всичко и най-важното, което трябва да запомним, е, че месенето се изразява в това всичко да се намокри и да няма сухи части. Не следиме за някаква супер форма, не очакваме, че всичко ще стане на една компактна топка, ще се развива глутен, ще се изгражда някакво еластично тесто. Сега наблюдавате месене в миксер, което леко заблуждава, че всъщност се получава някаква еднородна смес, създава се еластичност, здравина и така нататък. Не, това е леко заблуждаващо. Благодарение на това, че месиме в миксер, ако месиме на ръка, ще се убедиме, че всъщност това е една лепкава, безформена, неуправляема смес и месенето в миксер е много щадящо и подходящо като цяло. Цялата тази смес си помагаме по някакъв начин да я прехвърлиме задължително във форма за печене. С тази хидратация, която има, трябва задължително да се изпече във форма, иначе ще се разлее и няма да има никаква визия. С шпатула си помагаме да налеем по-малко от тази смес. Умишлено казвам да налеем, защото не е в състояние да я хванем и да я преместим като еднородно, компактно тесто, ами малко по малко прехвърляме и както виждате сега има една лека илюзия, че всъщност с месенето сме развили някакъв супер глутен, еластичен, гладък, тестото е станало много здраво, силно и така нататък. Не, това се дължи на месенето в миксер, че цялата смес е станала много компактна и еднородна и създава някаква илюзия, че всичко е много еластично, много разтегливо и много здраво. Не е така. Ако го оставим свободно стоящо, няма да задържи никаква форма, няма стабилност и еластичност в него. С мокра лъжица си помагаме да придадем финална форма, да загладиме и да имаме една хубава финална визия, след като го поставим в формата за финално отасване. Накрая може да наръсиме с брашно, за да следиме нарастването на обема. Това се прави след около час и половина. Сега го оставяме на стайна температура.